Здравейте, приятели! Аз съм Мартин и добре дошли в чисто новото ми видео. Днес ще покажа как играем играта Roblox Soccer Stars. И да започваме! Аз съм най-добрия аватар, Мартин Жечков. Това е новата ми песен. Айде, дай му. Олевски София, ла. Олевски София, ла. Мод. Мисля, той няма така, бе, батко. Още но. Със сигурност, батко. Не! Браво. Браво, бе, машина! Не пускай, браво. Айде, бе! Фак. Приятели, сега ще вкарат гол. Ама едва ли. О, леле. Пас ми. Не. Ще трябва изчакам да вкарат, мисля, че. Браво. Пас. Тук съм. Сякаш го догона това, бе, бат. Браво. Пас ми. Браво. Ох, едва ли. Шпагат. Браво. Пас ми, бе. Не. Върха глава, бе. Бе, ти тъпия вратар. Оле. Колко си груп само. Виж се, бе.
Виж се, бе, виж се само. Шпагат. Браво, браво, пас ми. Ай, какъв пропуск. Не! Спаси, бе, с литраху. Спаси! Браво, пас, please. Пас, please. Не, нямам шанс, брат. Нямаш шансове. Ти не си човек за мен. Ти нямаш ти до мен. Оф. Не, това не е любов. Оф. Шут. Ох, това ли ти пасна, това просто. Много бат, добри вратар, нищо му вкарах един гол. Пас ми. Гол. Пас. Взимай. Бях аз вратар. Разбивала си моя, спала си с тебе и с ония. Аз горкия пия и се бия заради теб. Оф, не, това не е любов. Оф. Всяка вечер да си знов. Оф. Не, това не е любов. Оф. Всяка вечер да си знов. Fuck you! Хо. Едва ли е ват. Пас ми. Айде бе, пас бе. Мърдай се бе, тапар. Спаси! Бати табара, бат. Приятели, такива най-мраза. Такива най-мраза. Ти... Приятели, сега ще играем на друга игра.
Приятели са, има друга игра. Абамаму. Чухте ли от това, приятели? Аз съм най-якия брат. И ти си най-яката. Само лъскиале. И само лъскиале. Само лъскиале. Само лъскиале. Само лъскиале. И, приятели, забравя да ви кажа, че който иска да бъде мой приятел в Roblox, името ми е в линка в описанието. В описанието има моето име, така че който иска да ми го напише и да ме джойне. Вече някой е взел мястото. Ма той си го отворил, бе. Нашия. Уж била си моя, да спала си с тоя и с... Вече не ми спира на това. Аз ще свириме на... Ето това. Ето какво има. Чао, извинявай. Тук окей, не е това. Тук пианото. Ако може да натисна. Окей, там на това малето. Окей, парти! Айде, бай! Пица! Уж била си моя, спала си с тоя и с оня. Ние сме Левски, София, заради те. Не, това не е любов. Всяка вечер да си знов. Всяка вечер да си знов. Разбила си моя, но спала си с тоя и с оня. Аз горкия пия и се бия заради те. Оф. Не, това не е любов. Оф. Всяка вечер да си знам.
Айде бе, бате, насаме! Бати тъпата топка. Айде, сега ще вкарам! Да види какво ще направи! Абе, няма ми ритай топката. И гол! Айде, бе! Кялфра. Уж била си моя, но спала си с то и то с оня. Аз горкия пия. Леле. Окей. Family. Окей. Сега гледаме резултата. Да видим колко ще стане. 1-0. Още. First. Не, това не е любов. Не, това не е любов. Приятели? Приятели, това беше видеото. Не, още, айде до 12 ще снимаме. Приятели, това беше видеото от мен. Ликнете в описанието, както знаете, има моето име в Roblox, напишете го. И това бях аз, Марти. Абонирайте се на камбанката, ако видеото ви харесва и хъпнете лайк бутона. Аз бях Марти, а от мене. Чао!